Ia să mă video lemon challenge pupăr. Destroyer. Pupăr. This is party pupăr. Da, tot și-mi tovară n-am pravit. Здравейте хора, аз съм Ники. Аз съм Таня. И днес сме решили да направим The Lemon Challenge. За тези от вас, които не знаят, това означава, че ще ядем лимони. И целта на цялото занятие е никой от нас да не прави физиономии. Не мисля, че това ще стане. Но преди да продължим с нашия челлендж, нашето предизвикателство, първо искаме да споделим с вас, че сме решили да направим нашият първи giveaway. Който включва тези страхотни тениски, да, които пише Space Doesn't Discriminate. Много съгласен. Може да си ги носите като нея, може да си ги носите като мен, да си ги вържете отпред, да, да си навиете ръкавчета. Да, всякакви такива неща. Другото нещо, което влиза в този giveaway, са тези готини стикерчета, на които също пише Space Doesn't Discriminate. Последното нещо, което ще влезе в този giveaway. Та-дам! Да, решили сме тези малки три неща да бъдат подарък за вас, тъй като Прайдът скоро наближава. Мисля, че всеки има нужда от едно такова. Забравихме да споменем, че двама човека ще спечелят. Единственото, което трябва да направите е да цъкнете в линка по-долу на нашия общ инстаграм профил Ники и Таня, където ще намерите повече информация за целия giveaway. Точно това исках да кажа ясно. Да. Добре, окей, хора, можем да продължим с нашия The Lemon Challenge. Да. И ето това е нашият порцион. Та, като цяло тя твърди, че е доста добра в яденето на лимони. Аз пък пия фрешчета от лимон, така че... Готова ли си? Не съм много сигурна. Всеки ще има по три опита. Мисля да започнем с някое по-сериозно и по-голямо парче. Добре, първа ще бъде Ники. Няма ли да го правим заедно? Заедно ли трябва да го правим? Не знам. Добре, ети, колко голямо парче си взела? Голямо. Това не е... Не! Земието това е по-голямо. Иска да се скатава с малко парче. Още в момента ми се пълни устата с тънка. И моята вече. Секунда. Не съм сигурна, съм готова. И аз не съм много сигурна. Оф. На три. Е, се прекръстя. Добре, хора, едно, две, три. Аз мисля, че имам имунитет. Ти видя ли какво изядох? Верно ли? Много е кисело. Аз мисля, че имам имунитет към това. Майка ми разказва история, че когато съм била малка, съм ходила да обирам лимончетата от коктейлите на хората и съм ги ядяла. Явно до ден днешен... Да, съм също толкова добра в това. Аз се разплаках. Сериозно ли? Ама аз защо нищо не ми стана? Сега ще издеш два наведнъж. Добре, окей. Значи при мен само с един номера не мина, така че мисля да пробвам с два бързо един след друг. Само секундичка. Не, че знам, аз мислех, че ще съм по-добра от нея. Ти, аз ли ще съм скучната в това видео, на която нищо няма да става? Сега ще се опитам. Добре, аз ще опитам два набързо, един след друг. Готова ли си? Едно, две, три. Задаваш там. Доказателство. Е, какво се случи? Аз мислех, че ще умра. Бе, добре ли си? Да. Гадно ме на гърло. Дай по-послед. Едно парченце ли искаш? Нека са две. Нека са две. Окей, хора, ето нашите последни две парченца. При мен има две и при нея има две. Уау, аз съм мастър в хардкор! Добре, я да видим кой по-бързо ще успее да ги изяде две едно след друго. Искаш ли? Тя мисля, че вече ще пометне. Влезе ми... Добре, готова съм. Добре, правим състезание и показваш накрая, че всичко си дяло. Кой ще успее по-бързо? На ведре. Николета, не можа. Пеона. Окей, аз май се спрятам.
справих, трябваше да направя един цял лимон, да се обеля и да се го изям. Това беше всичко. Това беше всичко от нас. И ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ни, да оставите един палец нагоре, да цъкнете камбанката, за да ви излезе известие. Да ви излезе известие всеки път, когато качваме ново видео. Обичаме ви. Оле!